Бих искал да попитам дали имаме свобода на избор или всичко на този свят е предопределено. Не знаем кои от нашите действия наистина са свободни, а в кои имаме само илюзия за свобода. Това е така, тъй като не усещаме законите, които ни управляват и предполагаме, че не съществува никакво управление изобщо. Този пропуск в нашето възприятие го усещаме като свобода на избор. В действителност нямаме никаква свободна воля, освен в едно нещо. Освен това едно нещо, всичките ни действия са продиктувани от вътрешната и външната ни природа и се определят от 4 фактора. За да разберем в какво сме наистина свободни, трябва да проанализираме по-простите форми на живот и да изследваме тези фактори в действие. Нека да разгледаме царевичното зърно. Първичният материал. Първият фактор. Можем да вземем зърното и да го посеем в земята. То ще изгние, формата му ще изчезне, но информацията за свойствата му няма да умре заедно с зърното. Тя се развива и преминава в нова форма. Тази информация представлява основа за по-нататъчното развитие на зърното. Така както зърното, така и капката семе съдържа тази абстрактна сила, наследена от предците ни. Пристигаме на този свят с натрупани познания, с физически данни и умствени знания и усещаме всичко това като наши лични качества, но те не са наши. Ние се раждаме с тези данни, не сме в състояние да ги избираме или да ги променяме. Вторият фактор – причините и следствията като такива. Информацията в зърното придобива нова форма, но тя не променя качества, предвидени изначално. Царевичното зърно никога няма да се превърне в ябълка или в тиква. То може да развие само тези свойства, които са заложени в него. Количествата и качествата могат да се променят, но от зърно може да порасне само царевично стебло. Генетиците казват, че имаме ген за всичко. Дори за това, което смятаме за наши дълбоко лични желания. Гените предопределят предразположеност към добро и към престъпно поведение, към пристрастеност от различно естество, към сексуални наклонности. Вътрешната система, която смятаме за своя аз, това е фиксиран комплект от качества, които са управлявани от програма. Тази програма включва то положителните, отрицателни свойства, но ние нямаме пряко въздействие върху нея. Третият фактор – вътрешната причина и следствие. Доколко добре ще расте пшеничното зърно, зависи от външните фактори, които непосредствено влияят на развитието му, положително или отрицателно. Това са слънчевата светлина, дъжд, минералите в почвата. Само определен набор от минерали не е достатъчен, за да получиш добра реколта. Трябва да има комплект от точно определени фактори, а не от случая. Наследената от нас програма от желания, мисли и поведение се развива позитивно или негативно в зависимост от семейството, което ние не избираме, от възпитанието и обучението. Безпомощни сме като деца и порастването и изграждането ни зависят от заобикалящата ни среда, която влияе върху нас постоянна верижна последователност от влиянията си, със своите стандарти, идеи и ценности. Нашето аз представлява резултат от съответствие или от противодействие на това въздействие. Но не можем да променим законите, които трансформират нашата същност или как те въздействат на нас. Четвъртият фактор – причината и следствието от въздействието на външните сили. Това са сили на заобикалящата околна среда, които за разлика от дъжда и минералите не въздействат пряко върху царевицата. Такива явления са преминаващи животни, градушка и те влияят на трите предишни фактора като цяло. Растението не може да се премести на по-добро място, но човекът, без оглед на това, че той не определя нито едно от трите основни фактора на своето развитие, може да влияе на всичките три фактора, само като се избере правилна среда. Това е онова изключение, за което ставаше дума по-рано. Това е единствената проява на свободата в физическия свят. Сега можем да използваме този закон за ускоряване постигането на целта си. Дори когато първите три фактора са негативни или много слаби, достатъчно е само да преместим човека в по-благоприятна среда и той ще може съществено да подобри и да ускори развитието си. Само от това се определя ценността на нашия живот. След като сме избрали заобикалящата среда, всичките тези закони се включват отново
И занапред средата формира всичките ни бъдещи състояния. Точно за това кабалистите ни съветват: избирайте хубави книги, правилни приятели и учител.